Окей, това е най-откаченото събитие, което съм гледал напоследък. Have you heard of sperm racing? В Лос Анджелис направиха състезание с сперма. Да, наистина. Двама студенти дават проби в лаборатория, после ги пускат в микроскопична писта, наречена микрофлуидна камера, и всичко това се снима на живо пред публика, увеличено над 40 пъти и прожектирано на огромни екрани. Има коментатори, графики, публикация и залози. Реални залози. Над $300 000 в крипто. На кой сперматозоид ще стигне пръв? А победителят взе $10 000 за най-бързите си пловци. Организаторът е 17-годишния Ерик Джу. Човекът вкарва над 1,5 милиона в продукцията. И ако си мислите, че това е просто интернет шега, събитието имаше адреналинки, осветление, дим и атмосфера като UFC евент. Но се проветки. И тъкмо да си кажеш, браво бе Америка, какво остана да измислите сега? Картината става малко мътна. Сперматозоидите се движат като на синхронизирана анимация. Няма никакви прашинки и няма никакви отклонения. Хора от Reddit и журналисти веднага крещят: това е CGI, това е анимация, не е истина. А отговорът на организатора е: визуалацията е от реални данни, но има анимация и CGI, за да направи цялото шоу по-зрелищно. Да, но и тук идва въпроса. Ако цялото състезание е да може да се говори повече за мъжкото здраве, както твърди организаторът, супер. Реално броя на сперматозоидите при мъжете е паднал с над 50% в последните 50 години. Но ако всичко е фалшиво, то тогава това не е образователно събитие, не е спортно събитие, това е спектакъл с блясък, дим, маскиран като наука. Забавно, абсолютно да. Мислено, зависи дали вярваш на техните така наречени реални данни и сперматозоиди с графика. Аз лично не знам точно какво гледах. Фейк, гениален маркетинг или бъдещето на TikTok с микроскоп и пари. А вие как мислите? Поделете в коментарите и не забравяйте, дихайте дълбоко. Може да ви предстои участие. Ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и subscribe.